все пак тайничко се надявам те да не я използват срещу мен, защото са в много добри отношения с тях. Не съм имала конфликт, но може би съм прекалено наивна. Еми, надо гориш. Така ли? Аз не мисля повече да си губя времето. Искам да прекарам повече време с Алек. Искам да се опознаем. Барби, какво казвам, че аз не чух? Че надето гори. Остава с вас. Наистина? Значи ще използваш розата. Да, използвам я. Аз съм човека. Усещаш го. Напълно очаквано беше Барбара да извади розата срещу Надежда. Не знам Надежда защо си мисли, че за една вечер те са приятелки или че Барбара няма да използва шанса си. Ти трябва да си мега наивен на тази възраст, да си мислиш, че някой няма да си използва шанса и ще си го даде на теб. Много зле. Да. Много зле. Това е предимството на младите наде. Чакай да се заключи, че... За всеки случай. Да ми е хубава срещата. Тъпо ли тя? Да, тъпо ми е. Тъпо ми е още повече, че нашата среща на коктейла я прекъснаха и прекарах 2-3 минути с него. Натъжих се. Не го демонстрирах много пред останалите момичета, но истината е, че аз доста време не съм имала възможността да си говоря с Алек и да прекарам време само с него. Това ми влияе негативно и със сигурност ми стана доста тъжно. Еми, Барбара, приятна среща. Не. Благодаря, ами не. Да го измориш. Според мен Алек ще се изненада приятно. Не мисля, че ще бъде разочарован. Това ще ми бъде голямо разочарование да поканиш истинска жена и да получиш мъж. Някаква буркиня. Очакваше ли го, Наде? Аз го очаквах, но силно се надявах да не ме покани днес с идеята някой друг да изгори с бялата роза. Аз мисля, че той ще бъде истински разочарован, защото кани истинска жена на среща, а получава това. Силви, не знаеш с кой се забъркваш, мила моя. Не знаеш просто с кой се забъркваш. Получава да правиш мъгли и не ме прекъсвай. Силви не може да ми стъпи на малкия пръст на кърчето дори. Няма как да се обидя от такъв гном. Но не знаеш с кой се забъркваш тази къща. Честно ти го казвам. Не ме заплашвай. Аз не те заплашвам, просто ти казвам най-спокойно. Как се усмихват една на друга обаче и се разменят реплики. Безинтересна ми е. Просто тя иска да се впише и тя си мисли, че като прави комплименти на Дърти Кърти, е много вървежна, много я харесват и така нататък. Но също тя е една 30 годишна, която прилича на 13 годишна с мозък на 5 годишна. Ай, Барби, отиви да се оправяш. И все пак имаш време да размислиш, нали знаеш? Малко вероятно. Струва ми се решена. Май. Така изглежда лекичко решена. Направо си абсолютно сигурна. Това няма какво вече. Отивай да се опраш. Служи най-късите гащи. Някой има ли червен конец? Аз имам, ще ти обслужа. Благодаря. Ако може от всички без една вещица да ни дадат. Bye.